Здравейте хора, аз съм Сасени и днес ще играя Майнкрафт. Да създадем нов свят. Survival следващите... Не. Следващите... Баба. Не знам дали така се пише натка, но... Така няма да има читове, бонус. Да. Съжалявам, че сега ще зарежда малко бавно. Но просто... Не знам, 4 FPS съм в момента. Предлагайте какви игри да играя в коментарите. И ако искате да снимам с вас, пишете си скайпа. Спамване. Да, имам реминима. Има гора байом. О, да. Скина ми е най-якия. Огласи от Тишърпака. Тишърпак е Faithful. 64 на 64. 31.72. Знам, най-много ми допада нея, за това играя. Ще съберем около един стак обработено дърво и ще се намерим някакво... Не намерим, ще се направим някакво убежище. Малава. Така, още малко. Още малко. Добре, ще има повече от един стак. Да, 17 дърво. Стак 4, добре. Така, бам, ето насам. Ще тръгнем. Какво е? Може би насам някъде ще тръгнем. Там. Звука е много силен. Извинявам се за което. Сега го намалих. О, да, животни. Точно това ни трябваше. Така. Прави прасета, всичко. Играта е на английски език, защото самия шрифт на български език не ми харесва. На английски съм се свикнал така. По-лесно. В смисъл е, че по-яко ми изглежда. Нали оригиналната игра си е на малко касета.
Да, ето в такъв байом. Аз обичам такива байоми. Мисля само да имаше и дървета. Но там си има горичка, така че... Тук някъде ще живеем, да. Определено тук ми харесва. Идеално, даже и там има гора, супер. Идеално. Да, ето тук е хубаво. Има се животни, има се дървета, всичко си има. Идеално, пясък има даже. Да. О, равин! Ето това вече е невероятно. Значи това си баба Натка. Значи баба Натка ги прави луди, аз викам. Значи това си баба Натка. Ти направи равин, чи океан, даже море. Има, смятайте за какво става въпрос. Майко ми. О, прасетата на събрание. Да. Мисля около равина да се направи къща. Може би е тук някъде. Трябваше да седна лайпоинт на равина. Сега ще го направя. Да. Равин. Синьо. Ето. Ето равин. Стават на бутищата. Затова ето тук ще някъде ще се направи къща. Ето така. Хареса. Трябва да си набавим първостон и да си направим пища. Да. Добре. Crafting table тук. Лошото е, че нямаме вълна. Това е лошо. Но поне имаме храна. Сега трябва да съберем таблостон. Осем за една печка. И 8 за изтребване. Да, първия урок как да сложим Minimap. Мисля, че е бил полезен. Нали, първият ми клип за Minimap. Но съм ви помогнал. Ще направя урок за Mini Items, може би. По същия начин става, само където трябва да си стиглите Mini Items. Сега тук трябва да се сложа waypoint. Current home, т.е. сегашна къща. За сега това ми е думата. Това съм написал current home. Искам зелено, да. Значи това е колко да е. Това горе е за цвета. Горе това е за цвета. Да, това колко да е, нали, тъмно или светло. Това не знам какво е. Това е горе-долу като първото. Така искам. Светло зелено. Така хора ще се телепортирам, примерно ако съм далеч от къщата. Хома, но това мисля, че не е чит. Това мисля, че е специални на време. Защото вместо чак да ходя до тук, мога направо да се телепортирам. И да си слагаме нещата. Трябва да използваме обаче
Това. Не, ще се направя лопата. Но ще ми трябва и брадва, но нямам достатъчно просто. Значи един съвет от мен, когато пренаредите пържола и останат както сега, 2 бучета и половина, нали, за хранене, изчакайте докато станат минус 4 бучета, защото през това време просто си хвърляте бръжолата така, напразно, като може да изчакате докато ви стане. Каква е ползата? Ами, просто не си хъбите бръжолите напразно. Както остана ви минус едно буче и вие, нали, си ядете бръжолата, но примерно може да изчакате и да спесите много време и бръжоли. Като сега ще направя, ще изчакаме като ми станат 4 бучета. Как тогава ще я хапна? Така сега мисля да събера дърво и да почна да си правя нова къща. След това ще отида да експорна равина и така да. Да, това мисля да е за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ще има нов епизод скоро и чао!